Здравейте, хора, и добре дошли в един нов епизод на Squeak. Да, и сега днес ще се опитаме да ни се падне новия герой Squeak, който вече е излязал. Отиваме в Brawl Pass-а. Тука и почваме. Така, сега нищо. Не. Добре, Gadget Speed Zone. Добре. Прескачаме ги, ако не се падне нов герой. Джемове. О! Пак ново нещо. Гаджет ново. Хора, стиснете тоя лайк. Моля ви. О, мога, човек! Дин! Хора, вие сте стиснали лайка. Браво на вас. Браво на вас. Чисто ви браво. Честито ви браво. Даваме ги на Дин. Къде е Джин? Не! Не напам, тя е много дебела. Ето го и Джин. Поне един нов герой, Митик. Yes! Жалко, че не е Squeak, ама нищо не може да направим. Поне ни е нов герой. Бе, сега ще поръцъкаме с един, когато го апгрейднем. Ето така освобождаме си евентите. И сега да го пробваме на една Soul Showdown игра. И да го видим как играеме с него. Защото не съм играл никога до сега с Джин. Доста е бавен, който хич не ми харесва. Не. Добре. Добре, поне. Тук за сега ще вземе поне една кутика и ще умреме от нита. Не трябваше да я дърпам, но сега то нов бролер. Нов бролер, хор. Не мога да повярвам. Много съм радостен. Почти от месец не ми се падал нов герой. И така му хвати зли с Squeak ми се пада нов герой. И то митичен. Не митича на митик. И добре, че е Джин. Той е доста готин. Но ето що ми харесва. Има дълъг рейндж. И може да ги бие отдалече. What? Как ми се падна нов герой? Не мога все още да го... сега хора... Ето тук съм... Питвам да го убия. Ще му дръпна търета да му го убия. Поне... Не!
Е, умряхме. Дали ще успеем за този епизод да спечелим една игра, ще го видим от съдбата. Добре, хич не е слаб. Не. Абе, оцели. Кутията искам да целиш, не героите. Не. Добре. Митичен не се баг. Бе. С Дин не е много добър, но на три удара искам поне една кутинка да взима. Добре. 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 И ще пробваме малко от гаджетите. От гаджетите му. От гаджетите там. Гаджета. На някой герой ще ги пробваме. Оп, то не знаеш къде се намира. Добре. Добре, хора, добре. Е, сега. Гледайте, хора. Първа победа с Джин. И сега нека почнем да разглеждаме гаджетите. Първият гаджет, който ни се падна, е на Дайнамайк. Този, където хвърля навсякъде динамити и сега ще го изпробвам. Аз знам какво прави, но ще ви покажа в спешни ситуации. Две. Този се махва. Аз мога да си взема една кутийка. Със удоволствие. Добре. И сега то сърч няма ми даде да си взема кутийка. Защо де? Добре. За сега сме окей. Оп. Но убихме Таро. Което е. И сега показвам какво прави Ендър гаджета му. Аре бе, стреляй по кут... И сега фърляме една бомбичка на тоя там. Ставаме много, много бърз. Значи гаджетът му дава бързина. Дава му бързина и мята навсякъде бомбички. Добре, пет има хора. Което... Само с чута има! Не, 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 как само с чута, бе, пич. Бам! Така става, като има само с чута. Обичам с чума, не толкова. Добре, умряхме. На трето място. Плюс 6 копия. Добре. Следващия ни гаджет е на Стю. На него му е бързината. Този гаджет много го исках, но много ми хареса, че ми се падна нов герой. Това е най-готиното. Добре, сега хора. Гаджетът на Стю е да сложи търет, като на Джеси, който този търет да даде много голям рейндж. Мисъл твърде голям е, предостатъчен е за посредата по нея. И този търет ще ви даде бързина. Айде бе, пенга.
Баба Пенка от съседния двор и два. Баба Пенка! Оп! Оп! Слагаме търета, за да избягам. Оф, добре. Махнахме търета. Добре. Пушката спря да ме цели, което е доста странно. Слагаме гаджет за бързина и убиваме. Ето той, аз решавам да си го убивам. Тук слагам една бързинка. Бе, той ме уби, което е доста ши. Гадно. И го убивам. Бе, първо място с Стю. И следващия гаджет, който ми се падна, е на Морти с последния. Неговият гаджет е, когато му свършат атаките, да си напълни нови майче. Защото не го знам напълно. Аз не го играх от Мал Мортис, така че не ми е любим герой, да аз не го знам много. Не. Ай, аз съм стоя ли? Извинявайте хора, аз съм с другия гаджет. Аз съм с гаджета за превъртане. А мен ми се падна оня другия. Аз това няма го чупа направо. То няма време за да го чупа. Не! Добре, таман да сме на гаджета. И вече му имаме двата гаджета. Пускаме този гаджет и да видим какво правим. Значи сега ще ходим за тая кутия долу. За да я взема. Не. Не, бягай, моля те, Морти, избягай. Хора, аз нямам кутик. О, не. Ще трябва да спаса някак си. Поне една. Бе, то дай на майк, вече ще получа. Не. Добре, това, което правеше този гаджет, просто аз не съм добър с Мортис. Това, което прави гаджета му е да му даде една бонус атака, която да ви се напълни. И сега хора ще изиграем една последна игра с новия ни герой Джин. И много се радвам, че ми се е падна. Надявам се някой да гледа този епизод. Ако ви е харесал, че ми се е паднал нов герой, може да пишете долу в коментарите колко такива анбоксинга искате да гледате. Още не да яде бе. Бе, сега ще трябва да се вземе една кутия. Поне една. Не. Добре. Поне една. Айде те. Мои са те кутия, аз си ги взема. Оп! Убих я тако, тик. Добре, значи сега хора, Джин. И аз не знам какъв герой е. Той е за отбиване на номер. И аз не знам какъв точно герой е Джин. Но той е според мен много добър. Просто атаките за сега са леко. Да, то много леко. Не.
Не, втора победа. Да, втора победа с Дими. И станахме 14607 купи. Ще си изпълнявам квестовете, хора. И ще се надявам да ми пишете готини съвети в коментарите. Да си изпълна квестовете. Другия, когато ми видите другия клип, може би ще съм стигнал някъде до 60-ти ранг. Може би. И това ще е днешния епизод, хора. Падна ми се един. Много готин беше. И за вас чао!